Вторият прочит за днес е от Апостолските писания, Ефесяни 1 глава от 3 до 14 стих. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който ни благослови чрез Христос с всяко духовно благословение от небесата, както и ни избра чрез Него, преди да бъде създаден светът, за да бъдем святи и непорочни пред Него чрез Своята любов. Той ни предопредели да бъдем осиновени чрез Исус Христос по благоволението на Своя воля, за прослава на Неговото вили, на Неговата величествена благодат, с която ни е облагодарил чрез Своя възлюбен Син. Благодарение на Него имаме изкупление чрез кръвта Му, проща на греховете ни според богатството на Неговата благодат, която изобилно ни дарява заедно с безпределна премъдрост и разум. Той ни откри тайната на волята си по своето благоволение, което предварително береше от себе си, за да съедини в Христос всичко, което е на небесата и на земята, когато се осъществи изпълнението на времената. Чрез Него бяхме избрани за наследници, предназначени по определение на Бога, който върши всичко по решение на волята си, за да бъдем за похвала на славата Му, ние, които отпреди се надявахме на Христос. Чрез Него и вие, като чухте Словото на истината, благовестието на вашето спасение и повярвахте, получихте печата на обещания Святи Дух, който е залог за нашето наследство, за да се изкупят вярващите за похвала на Божията слава. Чухме малко по-рано прочита от апостолските писания от посланието на апостол Павел до Ефесяните. Това бяха едни стихове, в които Павел проследява действията на Бога, свързани с нашето спасение. Като той започва от вечността, още отпреди да се е появило времето, преминава през времето и стига до вечното бъдеще. И ние можем да видим в тези стихове колко щедро е Божието сърце и Неговата ръка. Те ни осигуряват всяко духовно благословение. Можем ли да си представим това? Това, че Бог ни осигурява всяко духовно благословение, не означава само, че всичко, от което имаме нужда и Бог ще ни го осигури. Но то осигуряване, то представлява нещо повече, че ние имаме едновременно всички Божии благословения. Няма благословение, което Бог да не е осигурил на тези, които го благославят. Мисля, че това благословение надхвърля човешките представи. И ние не можем дори да си представим до край Божията щедрост и това, което Той ни е дарил. Духовните благословения, които Бог ни дарува, са тези, които имат истинска стойност. Не, че Той не ни дава материални благословения, но ако това, което е материално и което сме получили, идва от Бога, то винаги в това материално на вид, на външен вид благословение има нещо духовно. Има духовен смисъл във всичко, което Бог ни дава. И само ако ние открием духовната основа, дори на материалното благословение, само тогава ние получаваме истинско удовлетворение. Само тогава ние преживяваме по пълен начин благословението.
От Стария Завет верният и послушен юдеин е получавал за награда, както ни казва Словото в книгата Второзаконие, например, той е получавал дълъг живот или голямо семейство с много деца, изобилна реколта и защита от враговете. Когато прехвърлим мисленето си върху днешното време, времето на новия Израел, на християните, ние можем да кажем, че на нас не са ни обещани такива неща. Ние не винаги имаме дълъг живот, не винаги имаме семейство, на което да се радваме, камо ли голямо. Не винаги реколтата е изобилна и понякога понасяме поражения от нашите врагове. Но ние можем да видим духовния смисъл на тези благословения. Ние можем да имаме кратък земен живот, но можем да се надяваме на вечния живот, да вярваме и да сме уверени, че този дар ни е даден. Можем да нямаме голямо семейство, да имаме само едно дете или пък дори да нямаме семейство. Много хора не са благословени с това да живеят в семейство и са самотни. Но ние можем да бъдем част от семейството на Божиите деца. Можем да бъдем част от църквата, да имаме нашия общ небесен баща. Можем да не се радваме на изобилна реколта, но Божиите духовни благословения са тези, които ние трябва да видим с духовните си очи. Доброто, което някой друг човек е направил за нас, доброто, което ние можем да направим на другите хора, добрите думи, които чуваме, добрите мисли и молитви на другите за нас, изобилна реколта. Може враговете ни, по-човешки казано, да наделяват над нас, да ни нанасят вреди, да ни обиждат, да ни се подиграват, но ние знаем в един дълбок духовен смисъл, че това няма власт над нашия вечен живот. Че нищо не може да ни отлъчи, ако ние обичаме Бога, нищо не може да ни отлъчи от Неговата любов, ако ние Му се доверяваме. Нашите благословения, и това казва апостол Павел на Ефесяните, са в небесни места. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който ни благослови чрез Христос със всяко духовно благословение от небесата. Изразът в Христос е един от ключовите изрази в писмото до Ефесяните. В Новия Завет има две тясно свързани истини. Истината за положението на вярващия и истината за неговото поведение. Нека да разгледаме най-напред истината за положението на вярващия. Всъщност, в духовен смисъл, в смисъл, в който Библията използва този израз, всеки човек е или в Христос, или в Адам. Онези, които са в Адам, са в своите грехове, следователно са отделени от Бога, извън общението с Него и извън Неговото царство. Те не могат да имат никакви претенции към Бога, защото ако трябва да получат това, което заслужават, те ще погинат завинаги. Но когато човек повярва, Бог вече не гледа на него като на осъден потомък на Адам.
Да, всеки човек е грешен, никой не е безгрешен и оставен сам на собствената си грешна природа, всеки човек заслужава смърт. Но когато човек повярва, Бог вече не гледа на него като на осъден потомък на Адам. Той го вижда в Христос и го приема на това основание. Както Бог Отец приема Христос отново на небето, след Неговото възнесение, и го поставя да седне отдясно, така Той приема в Него и всеки, който вярва в Христос. Така вярващият се наслаждава на Божието одобрение и приемане и това ще бъде до тогава, докато им се наслаждава Христос. Докато Христос е отдясно на Отец, издигнат над всичко земно и небесно, до тогава и тези, които са в Христос, ще се наслаждават на това общение. Това означава на практика завинаги. Но тази картина има и обратна страна, а именно поведението или моментното настоящето състояние на вярващия. Според Божията воля, поведението на вярващия трябва все повече и повече да съответства на неговото положение в Христос. Тоест, ние живеем живеем в един период, в който ние се стремим чрез нашето поведение, чрез нашия начин на живот, да се доближаваме до това съвършено състояние, в което Бог ни е издигнал в Христос. Това съответствие обаче никога няма да бъде пълно преди вярващия да отиде на небето. Но процесът на освещение, растеж и все по-голяма прилика с Христос не трябва да прекъсва, докато вярващия е тук на земята. Това, че ние, докато сме тук, няма да достигнем до тази цел, не би трябвало да ни обезсърчава. Ние трябва да продължаваме да се стремим към тази висока цел. Всеки човек, който е постигнал нещо велико, се е стремял към цел, която е изглеждала по-висока от неговите възможности. Всеки човек се стреми не толкова да постигне някакви цели, които си е поставил. Стремежа на човека, особено стремежа на християнина, би трябвало той да надскочи себе си, да отиде отвъд човешкото, отвъд обективните реалности, да бъде издигнат от Бога в духовната реалност. И затова ние трябва да се представим тази висока, недостижима цел. Исус Христос, съвършения човек, този, при който има пълно съответствие между положението, в което Бог го е издигнал, и неговия характер, неговото състояние, неговото положение. Когато разберем разликата между положението на вярващия и неговото поведение, ние ще намерим съответствието между много стихове, които на пръв поглед ни се струват противоречиви. Например, казва ни се в Библията, че вярващите са усъвършенствани за винаги, че те са умрени за греха, че те са свят народ. А пък в други стихове ни се казва, че вярващите трябва да се усъвършенстват. Трябва да смятат себе си за мъртви за греха и да бъдат свети. Първата група стихове засяга положението на вярващия. Това, че ние сме в Христос. А втората – неговото поведение или неговото състояние. Неговия стремеж. Но в Христос Бог ни е осигурил духовни благословения, всяко духовно благословение, които са в небески места и които са наши в Христос.
Нека да видим кои са тези благословения според апостол Павел. Първото е, че Бог ни е избрал преди създаването на света, за да бъдем святи и без недостатък пред Него в любов. Библията наистина учи, че Бог избира хората за спасение. От друга страна обаче Библията никога не учи, че Бог избира хората за погубление. Това, че Бог избира някой за спасение, не означава, че Той осъжда всички останали на унищожаване. Бог никога не осъжда хората, които заслужават спасение. На практика такива хора няма. Няма някой, който да заслужи спасение. Но наистина Бог спасява някои, които заслужават да бъдат осъдени. Но тази картина има и обратна страна. Същата Библия, която проповядва учението за суверенния Божий избор, проповядва и учението за човешката отговорност. Никой не може да се оправдае, че не се е спасил, защото Бог не го е избрал. Бог прави едно всеобщо предложение за спасение на всички хора, на всички краища на земята. Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине никой, който вярва в него, но да има вечен живот. Това се отнася за всички хора, за света. Всеки може да се спаси, ако се покая от греховете си и повярва в Господ Исус Христос. Следователно, ако един човек не е спасен и се погуби, той се погубва не защото Бог желая това, а защото сам е избрал да бъде погубен или не е избрал Божията страна. Второто духовно благословение от съкровищността на Божията благодат е усиновлението. До някаква степен то е свързано с избирането, но не е същото. Разликата между двете се разбира, когато обясним какво е предопределение. Избирането представлява Божият избор на хора за спасение, а предопределението е нещо, което става преди това. То означава, че Бог предварително е определил, че всички, които се спасят, ще бъдат посиновени в Неговото семейство. Ще бъдат Негови синове и дъщери. Бог е могъл да ни спаси от смъртта и от греховете, без да ни усинови. Но Той е направил и двете неща. Той ни е спасил и ни е усиновил. Той ни избра чрез Христос, преди да бъдем създаден светът, за да бъдем святи и непорочни пред Него, чрез Своята любов. И Той ни предопредели да бъдем усиновени чрез Исус Христос по благоволението на Своята воля. Проследявайки необятния обхват на вечния Божий план за Неговите хора, апостола стига до факта на изкуплението. Той описва тази страна на делото на Христос, която показва, че ние сме освободени от рабството и вината на греха и сме въведени в живот на свобода. Неговата кръв е единствената достатъчна цена за искания откуп. Един от резултатите на изкуплението е прощението на прегрешенията. Мярката на Неговото прощение може да се види от думите, че Той прощава според богатството на Неговата благодат. Ако ние можем да измерим богатството на Божията благодат, тогава бихме могли да измерим и пълнотата на Неговото прощение. Но Неговата благодат е безгранична. Същото се отнася и за Неговото прощение. И четвъртото благословение
което имаме в Христос, в небесни места, е, че Бог ни е дал мъдрост и разбиране. Това означава, че Той милостиво е споделил с нас своите планове и намерения. Неговото желание е ние да имаме разбиране и проникновение за Неговите планове, за църквата и за Вселената. И начинът, по който Бог е направил така, че ние да имаме мъдрост и разбиране, е като ни е открил тайната на своята воля. Една тайна, която е тайна не защото е загадъчна, а защото е свещена истина, която не е била известна до този момент, но която след въплъщението на Христос се разкрива на светиите. И в своя текст Павел обстойно обяснява каква е тази тайна. За да съедини в Христос всичко, което е на небесата и на земята, когато се осъществи изпълнението на времената. Тайната е единството в Христос. Да се съедини в Христос всичко, което е на небето и на земята. Всички черти на Божественото откровение се срещат в Христос и цялата християнска религия е съсредоточена в Него. Чрез Него, между небето и земята, между материалното и духовното е установен мир. Затова, когато говорим за благословенията, ние казахме в началото, направихме едно разграничение между материални и духовни благословения. Но казахме, че във всяко материално благословение, ако то е наистина от Бога, има и духовно, духовна част. Даже не можем да кажем духовна част, защото то не е разделено на материална част и духовна част. Просто всичко е събрано в едно цяло. Ние не можем да говорим за това, че човека е разделен на тяло и душа, но той е и тяло, и напълно тяло, и напълно душа. Както и Христос е напълно човек и напълно Бог, не е само едното или само другото, или не е половината Бог, половината човек. Чрез Христос всичко е събрано в едно. Чрез Христос неизброимо множество ангели е станало едно цяло с църквата. Когато ние говорим за църквата като богочовешки организъм, тя се състои от всички, които сме тук събрани, всички други, които са събрани на цяло, навсякъде по земята. Също към нея влизат и тези, които са живяли в миналото и вече не са на земята, но те са част от Божието семейство, а също и тези, които ще се родят и ще станат част от това Божие семейство, а също и духовните същества, които наричаме ангели, всички те са събрани в едно, в Исус Христос. Начело на това Вселенско царство е Господ Исус Христос, Спасителят, който сега е отхвърлен и непризнат. Той ще бъде най-превъзходният, господарят на всичко, обектът на всеобщо поклонение. Целта на Бога, а това е и Неговата тайна, е да постави Христос като глава на всичко в царството, и небесно, и земно. И нито един от елементите, включени в тази тайна, е еврей, и като един от елементите, включени в тази тайна, евреи и езичници влизат в Христос и стават едно общо тяло, стават единни. И
Това е темата всъщност на посланието на апостол Павел до Ефесяните. Той пише писмо до църквата в Ефес, която се състои от иудеи и от езичници. И по принцип в ранната църква това е било голям проблем, защото след като апостолите, предимно Павел, основават църквите, идват други юдействащи проповедници, които карат езичниците да се обрязват и да спазват юдейския закон. Но апостол Павел, както и другите апостоли, говорят за единството на евреи и езичници и за това, че няма нужда езичниците да се обрязват и да спазват еврейските обичаи и традиции. Това, което е необходимо, е те да вярват в Господ Исус Христос. И те са включени в тази тайна на единството в Христос. Днес ние подновяваме завета си с Бога. Според този завет Бог ни е благословил със всяко духовно благословение в небесни места. А именно Той ни е избрал за спасение, осиновил ни е, изкупил ни е от робството на греха, упростил е греховете ни, дал ни е мъдрост и разбиране, за да растем от познаването на тайната за единството на всичко Христос. В момента, в който са повярвали, ефесяните и другите езичници, т.е. всички народи, са били запечатани със Светия Дух на обещанието. Това означава, че всеки истински вярващ получава Божия Дух в знак на това, че принадлежи на Бога и ще бъде пазен от Него до момента на получаване на прославеното си тяло. Обитаващият в нас Свети Дух ни подпечатва като Божия собственост и гарантира запазването ни до деня на изкуплението. Светия Дух е наречен Дух на обещанието. От една страна, защото Той е обещан от Бог Отец и от Господ Исус. Но от друга страна, Той е Дух на обещанието, защото Той е гаранция, че всички Божии обещания към вярващите ще бъдат изпълнени. Светия Дух е и залогът за нашето наследство. Залогът е нещо, което гарантира изплащането на цялата сума. Някаква предплата. Той е същия по качество като пълното изпълнение, но не е същия по количество. В момента, в който повярваме, Светия Дух започва да ни разкрива някои от богатствата, които са наши в Христос. Той ни дава да предвкусим идещата слава. Но как можем да бъдем сигурни, че някой ден ще получим и пълното наследство? Самият Свети Дух е залогът или гаранцията, че това наистина ще стане. Като печат Светия Дух ни гарантира, че ние самите ще бъдем запазени за наследството, така че да го получим. Като залог Той ни гарантира, че това наследство е запазено и ни е осигурено. Този завет сме сключили с Бога и Той е силен, верен и праведен да го изпълни. А също и осигурява и на нас, и на всеки, който иска, силна вяра, правда, сила, вяра и правда, за да го изпълни. Нека Бог да ви благослови. Да се молим на Отца, който е Бог на любовта, който създаде нас,
който ни пази и ни носи. Той ни възлюби с вечна любов. Той ни освети, за да можем в Исус Христос да познаем Неговата слава. Ние ти славим, Боже, ние ти признаваме като Господи. Нека славим милостта на нашия Господ Исус Христос. Макар Той да бе богат, заради нас стана беден. Той пътуваше, правеше добро и проповядваше Евангелието за Божието царство. Той бе изкушаван във всичко, също както ние сме изкушавани, но Той беше без грях. Той бе послушен до смърт, дори до смъртта на кръста. Беше мъртъв и живее вовеки. На всички вярващи отвори Небесното царство. Той седи от ясната страна на Бога в славата на Отца. Ти си царят на славата, о Христе! Нека се веселим в общуването на Святия Дух, на Господа и Твореца на живота. Чрез Него ние се родихме в Божието семейство и станахме членове на Христовото тяло. Неговото свидетелство ни дава сигурност, Неговата мъдрост ни получава, Неговата сила ни заздравява. Той е готов да действа за нас повече, отколкото ние можем да го помолим и да разберем. Свята хвала ти принадлежи, о Дух Святи! Амин! Нека сега да се молим в тишина. Нека станем и да благодарим на Бога за Неговата велика милост. О Боже, Отче наш, избор на всички добрини, във всички години на нашия живот Ти беше милостив. Ние Ти благодарим за Твоята любов и милост, с който изпълни нашите дни и ни придружи до сега. Ти ни дай живот и разум и ни постави в един свят, който е изпълнен своята слава. Ти ни разрешиш чрез роднините и приятелите. Ти ни служиш чрез сърцете и държанието на нашите ближини. Ти пробуди глад за Теб в нашите сърца и ни подари своя мир. Ти ни спаси и в Исус Христос ни повика за една възвишена служба. Ти ни даде място в обществото на Твоя Дух и в свидетелска служба на Твоя Църква. Ти ни бе светлина в ветата и съмнението, стена и любова в радостни часове. Ти ни стана Дух на радостта, нашите заложби, богата награда. Ти мислеше за нас, когато ние те забравихме. Ти ни придружаваше и тогава, когато бягахме от Тебе. Ти ни срещна с прошка, когато повторно се върнахме при Тебе. За цялото Твое търпение и за пълнотата на Твоята милост
ние прославяме Твоето свято име, о Боже! Амин! Можете да си взимате местата. Сега ние искаме да се изпитаме пред Бога и покорно да признаем нашите грехове. Да внимаваме за своите сърца, за да не се изключим чрез себеизмама от Неговото присъствие. Да се помолим. О Боже, Отче наш, Ти ни показа в Своя възлюбен Син как трябва да живеем. Ние със срам признаваме колко бавно се учихме от Него, колко непостоянно го следвахме. Ти ни говореше и ни викаше, но ние не обръщахме внимание на това. Твоята красота се появи над нас, но ние бяхме слепи за нея. Чрез ближните ни Ти простираше ръце към нас, но ние минавахме покрай Теб. Големи благословения приемахме с малка благодарност. Ние сме недостойни за Твоята неизменна любов. Ние Те молим, прости нашите повърхностни и егоистични молитви, нашето непостоянство и нашето неверие, непочитанието на общуването и на таинствата, нерешителното свидетелство за Христос, нашето лицемерие и съзнателно непознаване на Твоите пътища. Прости ни за това, че пропиляхме своето време и дарове. Прости ни, че сами извинявахме неверните си постъпки или бягахме от отговорност. Прости ни, че бяхме толкова малко готови да победим злото с добро, и че избягвахме кръста. Прости ни, че толкова малко от Твоята любов достигна чрез нас до други. Прости ни, че толкова лесно приемахме неправдата и страданието, когато не се отнасяха до нас. Прости ни, че нашето сърце не се отъсваше от неща, които ни разделяха от другите, че утежнявахме живота на другите, че съдихме необмислено, проклинахме прибързано и прощавахме без желание. Прости ни, че в сърцето си криехме гняв един към друг, не търсихме помирение, настоявахме за наказание на злосторниците и малко се грижихме за тяхното спасение. Смири се за нас и прости, о Боже! В тишина да направим пред Бога своята лична изповед. Нека се помолим заедно. Смири се над мен, Боже, според Своята голяма любовта. Заличи моите прегрешения, според Своята голяма милост. Очисти ме от моята вина и грях. Създай в мен, о Боже, чисто сърце и подари ми нов, непоколебим дух. И известието, което
чухме от Него и възвестяваме на вас е това, че Бог е светлина и в Него няма никаква тъмнина. Но ако ходим в светлината, както е Той в светлината, имаме общение един с друг и кръвта на Сина му Исус Христос ни очиства от всеки грях. Ако кажем, че нямаме грях, лъжим себе си и истината не е в нас. Ако изповядваме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. И сега, възлюбени, по свобода, по свободна воля, ние искаме да се съединим с нашия Бог, Господ на завета, и да поемем ярема на Христос върху нас. Да поемем Неговия ярем, значи, че от сърце сме готови Той да ни посочи нашето работно място и служба, и че само Той е нашата награда. Христос, има много служби, които трябва да се извършват. Някои са лесни, някои са тежки. Някои носят слава, други укор. Някои отговарят на нашите природни дарби и временни интереси, други противоречат и на едното и на другото. В някои неща волята на Христос и нашата не си противоречат, но в други можем да изпълним волята на Христос само като се отречем от себе си. Силата да извършим всичко това ни е обещана в Христос, който ни заздравява. Затова нека приемем като Свой Божия завет. Ние искаме да се съединим с Господа и съединени в Неговата сила никога вече да не се връщаме назад. След тази подготовка, нека с искрено упование в Неговата милост и като се осланяме на Неговото обещание, отново да му се предадем. Господи, Боже наш, Святи Отче, Ти в Христос ни повика да бъдем съпричастни от Твоя милостив завет. С радост поемаме и арена на послушанието върху себе си и от любов към Теб се обвързваме да търсим и вършим Твоята съвършена воля. Ние вече не принадлежим на себе си, а на Теб. Вече не принадлежа на себе си, а на Теб. Постави ме там, където искаш и с когото искаш. Дай ми да действам, дай ми да дървя. Употреби ме за Теб или ме остави на страна за Теб. Възвиси ме за Теб или ме повижи за Теб. Допусни да съм изпълнен, допусни да съм празен. Дай ми всичко, не ми давай нищо. Със свободно решение и от цяло сърце предоставям всичко на Твоята воля и управление. И сега, Святи и Възвишен Боже, Отче, Сине и Святи Дух, Ти си Мой и аз съм Твой. Нека бъде така. Утвърди в небето Моята преданост така, както и изповядах на земята. Амин. Когато Господ Исус се възнесе, Той обеща всякога да бъде с нас, чрез силата на Своето Слово и Святия Дух. През нощта, когато бе предаден, Господ Исус взе хляб,
И като благодари, разчупи го, даде на своите ученици и каза: «Вземете и яжте, това е моето тяло, което е разчупено за вас. Това правете за моето споменание». Така взе и чашата след вечерята и каза: «Пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която се пролива за прощаване на греховете. Това правете всеки път, когато пиете, за мое възпоменание». И така, възпоменавайки Твоите мощни дела в Исус Христос, ние Ти принасяме в себе си с валение и благодарност, като свята и жива жертва, в единение с Христовата жертва за нас, и изповядваме тайната на вярата. Христос умря, Христос възкръсна, Христос ще дойде отново. Излей Святия Си Дух върху нас, събраните тук, и върху тези дарове на хляба и виното. Направи ги за нас тяло и кръв Христови, така че за да бъдем за света свята, за да бъдем за света тялото Христово, изкупено чрез Неговата кръв. Чрез Твоя Син Исус Христос, с Твоя Святи Дух, в Твоята Свята Църква, цялата чест и слава е Твоя, о Всемогъщи Отче, сега и вовеки. Чрез Духа Си ни направи едно в Христос, едно един с друг в служението на целият свят, докато Христос дойде с окончателна победа и ние празнуваме на Неговото небесно пиршество. Хляба, който разчупваме, не е ли да имаме общение в Христовата кръв? Защото ние, ако и да сме мнозина, сме един хляб, едно тяло, понеже всички в единия хляб участваме. Чашата, която бе благословена и която ние благославиме, не е ли това да имаме общение в Христовата кръв? Сега с пастор Ивайло ще минем там, покрай ваши места. И желая да поканя всички, които желаете да участвате, да приемете от тези елементи, от тази трапеза, която е Господната, да се изправите и ние ще дойдем при вас да ви обслужим.
Нека тялото и кръв Христова да ви пазят за вечен живот. Амин. Нека да се молим заедно с Слава часа на молитва. Вечни Боже, благодарим Ти за това свято таинство, в което Ти даваш себе си за нас. Дай ни да отидем в света със силата на Твоя Дух, да отдадем себе си за другите, в името на Исус Христос, нашия Господ. Амин. От благодарност за всичко, което Бог прави за нас, за как Той предлага себе си в този завет. Ние знаем, че заветът между нас и Бог, ние сме тези, които побеждават. От нас, от нашата страна, понякога сме неверни, сме непослушни, а Бог е винаги верен. Той е винаги за нас. Той е този, който един вид, той е поеме целият риск да направи завет с нас, човеците, знайки нашата слабост и обичайки въпреки това. Така че с благодарност в наши сърца, нека да пеем тази песен. И по време на самата песен ще се берем дискус за нуждите на църквата. Може ли Йорданката те помоля да минаваш, дали не трябваше да излезе?
издавам съобщенията, има чай и кафе, които ще пием на двора след края на богослужението. Следващата неделя е 9 януари, нашето празнично неделно богослужение е от 10 часа и тогава ще подновим и еврейското изучаване, откриване на християнството чрез Евангелието от Марко. Има още 3 урока от тази поредица, което означава, че още 3 седмици, като започнем следващата, ще имаме това изучаване, след което ще започнем курс за приемане на нови членове на църквата. Има някои хора, които са кандидати да станат членове на Методистската църква. Да използвам възможността да ви кажа, ако някой от вас не е член и иска да стане член, това също е една възможност да премине през това обучение, което е обичайната стъпка преди човек да стане член на Методистската църква. Също така, ако вие сте членове на Методистската църква, обаче имате желание да участвате в този курс, да чуете информацията, която ще бъде представена в него, ние няма да ви забраним да участвате в него. Но той е специално за хора, които не са членове на Методистската църква, но искат да станат. Нека да се изправим за благословението. Ако има някой, ако имате възможност и желаете да помагате, ние ще свалим украсата днеска, за да може от другата седмица тогава да имаме възможност с библейските курсове отново да започваме. И също така, отзад на масата, където са вестниците и книгите, има ливчета с библейски стихове, които са за вас, за благословение, за добри пожелания. Късметчета. За новата година, да, късметчета. Те са около 32. Така че има допълнително, ако някой желая за един приятел да взима, няма по-няма количество, ако някой иска по-няма количество, тогава отделно бихме го направили, обаче... Добре. Все още няма духовна мана. Проверях през седмицата на почтата, не можаха да я намерят. Някъде по тези почти се губи, а е изпратена. Бог, който е богат с милост, поради голямата си любов, с която ни обикна, макар да бяхме мъртви поради греховете, ни оживотвори чрез Христос, защото по благодат сте спасени. Възкреси ни с Исус Христос и ни постави в небесата с Него. Така Той ще прояви с благост към нас в бъдещето, бъдещите времена, преизобилното богатство на своята благодат. Чрез Исус Христос. Амин. Да разпространява. Това е.
Добре. Благодарим за поздравите. И аз запитам във връзка с това. Стихчетата за членовете на църквата ли са само? Не, не, за всички. Добре, благодаря. Може и за мисли. И аз имам едно предложение. Миналата неделя получихме книжки, изложени основно всеки ден през 22-та година. А, и те са там. 20 броя. Сега е момента да дадем на всеки от нас. Да не да приятели, да пусти в кутия, като да го правим, защото имаме шестта и го направим. Ако имаш нещо друго, да ви знае. Има в прозореца това и който желая може да взима за себе си или да раздава. И да. И стихчета са за всички. По принцип всичко това, което няма цена, е свободно за вземане. А което има цена, е написана в чаша за и може да представите стотинки или левчето. Добре? Али да изпеем последната песен, самото оставание на църквата. Някой може би като слагал стотинките капчета в моя джоба му.
Пастор, не тези вътре, с нещо. Как ще бъдам, че ли? Ще го подарите на някой, който брои. 14, 4, 1, 0, 4, 1, 5, 1, 0, 6, 64. Ще раздаваш ли мача? Да, добре. Раздавам. Ще остана тук да помагам за красата. Да пинка, какво ще раздавам. Чакай сега, днеска сме 15 човека, едно дете, 64 лева и 10 години. Айде, подпишете се, и двете са подпишете. Чакай, чакай, че не мога да стана сега, то не е било. Ох! Наси, ти взели си календар за новата година? Да. А, тъй като. Айде, опа! Ще подказ, като са родите, не мога се изправим. И същата съм и аз. Добре съм, не добре съм, ама ще се оправя. Дай, дай. Добре сме и се оправим. Много е хубаво лошо да се застоиш, после не може да се изправиш. Залежах се, възстоях се, когато приемам пандемията. Наси, ти имаш ли календар за новата година? Имам ли? Имам си календар, всичко имам. Слежа много лаки, да, ще го оставя тук да го ползвам направо. Добре, къде си пожелаеш? Говорите си и детете. Защото като ходя по разъм или понява и забравя медикали, ако го взема за това, че съм мога да забравя на хората, тука ще знам, че пърня изчезна. Може да знам, да. Имаше този малко дни, може да там за третия. Обаче, се и забравим да спирам тези.